Здравейте, хора! Днеска ще играем Brawl Stars. Ако го намеря, разбира се. Ето го. Да се абонирайте за него. Той се казва канала на Юсуф Боби 17. Да, Боби 17. Много е як. Моя канал се казва Шахин. Нещо ми забъгва, ама... Айде де! Мама му деб. Най-сетне! След 8 години. Леле, фука си с новата си тротинетка. Да ми се фука. Вие ще да да правя една обиколка. Стига ди! Ако иска да ми... Ти как не му позволи? Дай да видите. Не му го Искате ли да искам. видите Второ колко употреба. герои искат и има? Сега имам 62. Любимия ми герой е Пайпер. Как Пайпер да не ми е любим герой? А най-много мраза... Офлеле! Най-много мраза... Кит! Защото скача и ме дразни. Айде да играеме. С кой да игра? С кой? Айде с новия ми герой. Два нова герой. Гром и Лола имам. Броли Бола. Ти отвори ли боксовете и Стар Пао? Той има 7 безплатни рола. 7 безплатни какво? Боксове и 42 безплатни Стар Дроп. Да. Значи, моя приятел вчера започна или ония ден от начало и няма 7-те бокса и 42 безплатни Стар Дропа. Мисля, че всички трябва да ги има, ама защо и го няма, и аз не знам. Тия са много слаби. Не мога да разбера. Те нещо не ме бият. Те са ботове, то се вижда от тук. Ето, аз печели. Сериер, няма ден, в който не ми се е паднала легендърка. В 42 Стар Дропа ми се паднаха 5 легендърки. И ми се падна... Това ми се падна на Мортис, където го имам. Падна ми се Стар Пауър на Франк. 1000 мъни. Падна ми се Лола. И ми се падна където. На Дарио ми се падна това. Но аз използвам винаги това, защото е по-силно. Айде сега ще игра с госпожа Пайпер. О, не спря да ми бъгва! Умръзна ми! Оф! С кой да игра с Пайпер? А моят приятел Шахин не знам къде отиде, ама ще дойде. Айде бе, та Пайпер! Ох, Биби, няма ли да убие? Айде, това морт. Фиу! Айде бе! Най-сетно. Виждате ли как хубаво игра? Да. Не се хваля, ама мисля, че съм най-добрия в България. Сигурно. Как ми вкараха? Имам хайпер чардж. Нека да дойде този проклет Мортис да ми се разкара от тиквата, че ми писна. Да занимавам с него, добре, че ми избяга. Ще
щеш да го очаква фатален край. Но добре, че Франки го губи. Сега тук... Айде бе, един гол не може да вкарате бе. Оф, леле, ако бях умрял на Hypercharge, щеше да е много тъп. Как ме уби, бе? Да, Давай, давай. Франки! Айде бе! Значи, той скин на Пайпър го спечелих миналата седмица. Да. И спечелих това 29 джемов скина. Ако искате, мога да ви покажа всичките ми скинове. Имам 29 Риер герой скинове, има 26 Супер Риер, имам 11 Епик, имам 2 Митик и 0 легендърки. Ще направя такова видео, където си купувам легендърка скин. Имам само 2 Hypercharge. Защо имам само 2? Аз имам и на Рико. Къде е то Рико? Ето го. А, не, той не е Hypercharge. Защо писаха, че е Hypercharge? Оф. А той кой е по-хубав? Този с картите, жълтия или то нормалния? А защо първо има една карта, после има 3 карти? Или вижте, гледайте сега, как се е такова с това? Или с раничката? Какво е? Оф, аз искам да имам най-много Кроу, или Скуик, или Мек. Тези ги искам най-много. Но не мога да ги имам. За съжаление. Сега събирам за Драко. Направих огромна грешка. Трябваше да събирам за Скуик. После за... За кой? За... Тара, за Мак, за... Тока Спраут или за Дък. По-добре за Дък, че има 2 живота. И мога да ги пракна в един мап. В Dual Showdown. Мога да ги пракна. Оф! Ако тя е Слава! Искате ли да ви покажа хакнатата игра в друго видео? След една седмица, днеска кой сме? Днеска сме... 26 август. Значи сме понеделник. Значи другия понеделник ще има видео. Да знаете. Айде! Искате ли още една игра да изиграя? Айде! Не с този герой. Ще играя с Нико. Аз ще ти покажа. Аз ще ти покажа. Само видеото. Ето сега ще игра с този Мико. Здравейте хора, аз съм Шехин, върнах се от начало. То Шехин винаги бяга или се измъква. Ходих до магазина, хора. Той винаги ходи до магазина, за да си купува крупанки или нещо Не, за за люли. сестра ми малката. Сладолет. Тя малката му сестра Дай. е много палава. Да, всичко иска.
Така да се минеме на видеото. 1-0 в полза за мен и другите двамата панярковци, които едва могат да играят. Това няма да се качва видеото. Окей. Това видео няма да се качва. Защото се защо. И какво? Там не може да се... Как Байван псува? Я пишете дали Байван псува. Ако го гледате, който го гледа. Ето Мортис. Както винаги. Айде убий го! Айде вкарай бе! Гол. Айде бе! Един гол. Разгиле! Добре, хора! Приключи видеото. Чао! Това не е Алекс. Айде го там.